Така, до следващия вторник всякакви имена, които ще чуете, са само слухове. Ние сме в момента в процес на взимане на политическите решения с всичките органи на нашата партия, в нашата коалиция. Този процес няма да свърши до следващия вторник. До тогава няма да се занимаваме с никакви слухове, с никакви имена и няма да се съобразяваме с чужди графици. Благодаря ви. Извинявайте, може ли? Имаме въпроси.